Реджеп Ердоган призова турските жени в чужбина да имат повече деца, защото, цитирам, турците са бъдещето на Европа. На митинг в Ескишерих президентът каза, че турските жени трябва да раждат не по 3, а по 5 деца. Това щял да е отговорът на несправедливостите срещу тях. Живейте в хубавите квартали, карайте хубави коли, каза Ердоган. Президентът е на дълга обиколка из Турция преди референдума след месец. Всеки ден се организират митинги на негови поддръжници, на които европейците често са представени като врагове на турците.